Здравейте хора! Днеска, както виждате на нашата улица Петър Джембул, тя не се казва града. В момента сме в времето, но в България е тъмно, но тук камерата ми свети на това. Това виждате града ни. Ето, това съм аз, да ви покажа селото малко. Чико, тук да вървим. Чико, чето ако се залай, чико по-добре да вървим, отколкото да лай. Да пак се залай. Пето много хубаво. Виждате, Петов стигна, той прилича като България, но е различна. Локвата сигнал. Тази виждате, Петов град. Това е магазина, Кака Гинчи, да си има дете от Кака Криси. Тук е колата до селото ни. Петов чигат. Видно къде. Чао. Или пък не. Я да видим сега. Обе. Петовче и чао.